Здравейте, приятели! Аз съм Жана от Tantra Movement България и съм тук да поговоря малко за предстоящия workshop следващия уикенд. Получих няколко обаждания с един и същи въпрос и затова реших да отговоря с това видео на въпроса, който може би доста други хора си задават. Казус е следния: workshop ще бъде изцяло женски, ще се съберем само жени, женски кръг и ще правиме линга масаж, йони масаж, ще говорим за тези техники, за тантра масажите, дярморинг, и няколко маски ми се обадиха да ме питат как така workshop ще е само женски, а пък ще има линга масаж, дали ще има мъж модел или какво точно ще правим, как ще бъде поднесена информацията и практиката. Значи нещата ще стоят последния начин. Аз съм подготвила доста картинки, видеа също. Сега бързо ще ви покажа част от картинките. Общо взето има. Нарисувала съм анатомията, точките, къде се намират точките, написала съм ги. Фактически в началото на глава ви запознавам с анатомията на лингъм и с екстазните точки, които предизвикват различните видове оргазъм. Ще работим по картинките, ще ви ги показвам по картинките. Също така има и тук един-два служебни вибратора, които ще използвам тях, за да ви показвам какви са движенията, какви са техниките, кое след кое. Общо взето няма да има мъже, ще действаме с помощни средства, де факто с картинки, с видеа и с вибратори. Това е относно линга масажа. Ако има някой, може би има хора, които не знаят де факто за какво става въпрос, аз малко започнах директно по-хард. Фактически линга масажа, това е вид тантра масаж, неотантра масаж. Би могло да се каже, че е еротичен масаж. Това е масаж на мъжките полови органи, на гениталната зона при мъжете. Този масаж е много дълбоко преживяване. Целта на този масаж не е да има партньорови оргазъм, а да има едно дълбоко духовно медитативно състояние, де факто да го потопите в едно различно състояние съзнанието. И важното е при този масаж да не се бърза, всичко става много бавно, много лежерно. Целта не е да го докарате до оргазъм, точно напротив, целта е да го държите максимално дълго в това състояние на екстаз, когато той е възбуден и изпитва удоволствие, цялото му тяло изпитва удоволствие, всяка клетка в това тяло вибрира с енергията, с вибрацията на екстаза в този момент. И това е много висока вибрация, много висока енергия, много полезна и много лечебна. И фактически по този начин вие спомагате на партньора си, на човек, с който на който правите масаж, да пребивава в това състояние на удоволствие, на екстаз, което е много лечебно и много полезно за телата на мъжете. И естествено за психиката им. Линга масаж е полезен чисто здравословно, и на физическо, и на психическо ниво за мъжете, за мъжката половина. Освен линга масажа, ще говорим и за женските оргазми. Жените може да имаме над 10-11 различни вида оргазъм, всеки различен
вид оргазъм е предизвикан от различна физиологична точка или зона, която се намира в нашите тела, в нашите гениталии. Така че по същия начин имаме картинки тук и за жените. По същия начин ще ви обясня с картинките и с видеята, къде се намират точките, как се стимулират, какъв оргазъм може да очаквате от всяка конкретна точка. И така, де-факто това ще бъде единия ден, ще си говорим основно за секс. И също така малко и деарморинг ще поговорим. Деарморинга също е вид тантра масаж, който той е по-болезнен, за разлика от тези гениталните масажи, които по-скоро са екстазни и носят удоволствие. Деарморинг масажа в момента, в който го преживявате, малко може да се усети болка, но де-факто тази болка тя е във вас, някъде е застинала по едни специфични точки в телата. Това са примерно неизказани негативни емоции, които не сте си позволили да ги покажете, не сте си позволили примерно в някакъв момент да се развикате, не сте си позволили да сте гневни, не сте си позволили примерно да се разплачете, да сте тъжни, да скърбите поради някаква причина, или примерно не сте си позволили да кажете примерно истината на някой, какво мислите за поведението му, за него, поради някаква си причина, дали ви е шеф, дали ви е важен, ви е страх, че ще му се разсърдите, че ще ви се разсърди или нещо такова. Просто това са такива негативни емоции, енергии, които когато са неизказани, те остават вътре в телата и заблокират някъде в телата и съответно пречат на потока на енергия да се движи свободно през тялото. И човек полека започва да спира да усеща хубавите емоции, любовта, екстаза, примерно оргазмите са концентрирани само в гениталната зона, не могат да се усещат с цялото тяло, по-ограничени са. Така че ще ви покажа и голяма част от деарморинг точките по телата. Ще се разделим по двойки, без значение този масаж не пречи да се прави между жени, няма нищо в него интимно или генитално, така че ще се разделим по двойки, за да може и вие да усетите върху себе си, върху партньора си точките, за да може когато примерно се приберете вкъщи с партньора си, да може да го изненадате с едно такова преживяване освобождаващо. Не само ще научим естествено линга масажа, ще ви покажа какви са техниките, каква е последователността, това също има значение, също определени дихателни практики също много помагат по време на масажа, ще ви покажа и тях. Така че, освен че научите линга масажа, ще изненадате партньора си с едно такова различно преживяване. Бихте могли да го изненадате също и с един малко по-силен масаж, малко по-болезнен, който за сметка на това пък действа много освобождаващо. И после човек се чувства като новороден, буквално като чисто нов, когато се изчистят от тялото тези негативни енергии, които са застинали там поради една или друга причина. И в последствие тялото отново е проходимо, отново оргазмичната енергия може да се движи по цялото тяло и нещата по този начин се комбинират. Първо правите един деарморинг масаж, отблокирате тялото и след това се фокусирате върху линга масажа, чиято цел също е мъжа да
се освободи от стреса, да отпусне напрежението, да наистина да отпусне цялото си тяло и да се наслаждава. Така че това ще бъде фокуса в първия ден, нещата, които ще научим. На втория ден ще осигуриме голямо количество гримове за всички участници и с моята колежка Светлана Арсова, която е много добър и много известен гримьор в България. Дълги години е била на визаж главен гримьор, в много телевизия е работила, много модни ревюта, за сцена постоянно. Така че с Светла ще ви направим един workshop как да се гримирате сами, предвид вашите индивидуални особености, спрямо вашия индивидуален череп, чертите на лицето, формата на очите, цвета на кожата, цвета на косата. Всичко това са важни неща, с които човек трябва да се съобрази, за да избере най-подходящия грим за себе си. Така че на втория ден ще ви научим някои тънкости от гримьорския занаят, за да можете всеки следващ път, когато отивате на вечеря или на дискотека или отидете някъде на почивка, да можете да се гримирате сама по начин, по който би ви гримирал и професионалист. Така че, да, очаквам ви с нетърпение. Винаги женските кръгове са много приятни. Жените, когато са в кръг от жени, се отпускат много повече. И понякога тези workshopи стават много по-успешни, когато групата е само женска, а не смесена, защото просто успяваме да стигнем много по-далеч, когато групата е само от жени, много повече се отпускат, освобождават се, когато около тях няма мъже и се получават много успешни групи. Така че да, има още 2 места за workshop, 2 свободни места, така че който усеща, че е неговото място и иска да се възползва и да научи всички тези според мен и доста интересни неща, да заповяда при нас на културното пространство. Ще бъде workshop събота и неделя. Ще се наслаждаваме и на хубавото време. Все още е топло времето навънка, на двора. Ще спим в куполите и ще практикуваме в куполите. Това също има значение. Енергията в куполното пространство е съвсем различна, отколкото в едно квадратно пространство. Така че очаквам ви до скоро и за сега чао-чао от мен.